И така, започваме втората серия, да видим колко са изградили тези дами малките рамчета, които са за, с восък, за да видим какво е станало. И се приместваме. Все още не съм го отварял. Малко само да настроим. Само развих всички капаци набързо. Ще гледам да не ги опушвам, но ако са лютички, ще се поналожи. Като гледам момичетата, лекичко. Какво лекичко? Тук от тази страна са започнали да запечатват, а от тази те първа започват. Леле, от като поглеждам надолу, яко градят. Така. Сега да видим дали ще мога го приместя, защото доста ще потежи. Като гледам. О, да! О. Сега първата част, първите рамки. Така, приближавам. Малко позаклащам, извинявам се. Тази, тази и тази, нали, двете крайните и тази посредата, градят яко. Ще започна с тях. Писанка много мялка. От известно време. Така, тук са запълнили. Тоест, да. Да кажем на 95%. Хубавото на тези кошери, че има чекмеджета. И аз използвам чекмеджетата за поставки. Така, виждали са? Почнали са да градят далачетата си, поне тази рамка тука. Да се надяваме, че ще успеят да ги попълнят. Тук няма никой, но започват. Така, да видим крайните рамки. Тук само с поглеждат. Така, приместваме ги назад. И от другата страна, на средата на кошера, ето ги. Така, не виждам екранчето, е много малко. Започнали са. Като приключат с горния магазин, тук също няма никой. Така, от край до край. Тук също няма никой. Тук само се осушват отново. Крайната рамка има пчелички и донасят и мед. Явно, понеже посредата кошера е най-силен. Така, да не примачкаме някоя. Затова градят в тази рамка. Така. Тук си пълнят. Явно, като свършат горе, ще почнат надолу да работят. Ами, това е за сега. Продължаваме. Ето ми е мене. Не знам колко се виждам. Ще видим след малко. Трябва да ги отварям всичките рамки. От тук да ги приглеждам, защото няма смисъл. Хоп.
и готово. Така, един лек обзор. Ей, този кошер. Ще трябва да се налага да му слагам трети магазин. Преди малко минах да го погледна. Ето този. Явно нямат майка, няма снесено, но трупат яко мед и горе 2-3 рамки са започнали. Този миналата седмица, като извадих мед, на една от рамките гледам, майка. Е така, ню-ню, маничка. Пуснах я тука, не я закачиха. Сега я гледам, щъка, обикаля. Това беше първата отводка от този тука, който вадих. Нещо стана с майката, развиха се и така, може и аз съм и примачкал. Няма значение, много приказвам. Спирам. И така. Чао за сега и така. Чао за сега и ще видим кое, как, що ще се получи. Продължението следва.